знаете, че сме на първо място в областта в главна паралела. Само, че не можем да кажем на работодателя поръчи това, защото имаме такава база. Работодателя поръчва, ние сме длъжни да осъществим. Сега, какъв е големия проблем? 8-10 клас преход към дуално обучение. Значи идеята се зароди още от STEM първия, когато направихме един STEM ресторант, защото един от първите паралелки бяха за дебачи, за да стане прехода, после ще го видите. Именно към реалната професионална подготовка, в реална работна среда. Да, но после започнахме AVN, имаме промишлена електроника, хора Язаки, хора друг работодател, където нещата са специфични, ясно е съобразно. И понеже имахме честа, още когато се появиха новите програми за държавните, задължителните държавни квалификационни изпити, открихме в лицето на госпожа Димитрина Стоянова, представител на СМЦ фирмата, една работна платформа, изключително направено, много причини, аз съм учител 35 години. Работодател с такова разбиране на подходи към учебния материал, мисля, че не съм срещал. Няма усложнени теории, има точно практически неща. Целият ансамбъл за едно производство, независимо какво е то. Или ще произвеждаме бира, или ще произвеждаме почистващи препарати, е събран на едно място и по електронен път ученика, в частност за работодателите и работника, може да си обясни знанията, да си се тества и да рече в по-сбърка, какво не сбърка. Оттам тръгне идеята, това, което като платформа ползваме, да го реализираме като лаборатория. Няма тук за тази специалност в лабораторията. Тук това, което прави тази лаборатория, да покаже производството в детайли. Това, което се случва там, вече го виждат, тук да видят какво точно става. И затова първоначално предполагам, че ще инвестираме и по-нататък в разширяване на трите основни компоненти. Без ток не можем. Много голямо, около 30% от производството обаче се обезпечава от пневматика. Всички елементи, което е хубаво за пневматиката, че при тях всичките елементи са универсални. Може да не е тяхната фирма, която е оборудвала завода, но ако това е цилиндър такъв, той ще бъде и там такъв. Просто в пневматиката това е много добре направено и затова стенда, който виждате, може да се накичи с всякакви елементчета по схема, дадена в ръководство. И детето само да види, ако тук свири, какво ще стане? Къде не дръпнат маркуча? Колко ми е налягането в момента? Стига ли ми за това или трябва нещо да видя? Къде е компресора? Обикновено за него се движа дори, но е хубаво да го видя в малкия му вариант. Това прави въздух. Видите, сега тук в кой е вързан в момента? Кога ще тръгне този цилиндър? Това да натисна. Това е? Не. Само когато е драп. Това е ефектно да се види, нали, за да горе-долу осъзнаят това, което се случва. Целият набор от пневматични елементи ги има. Така че гледаме това стенда е предназначение да работят двама човека. Чосто линии. Лабораторията е така направена да работят по двойка. От другата страна е абсолютно същото. Но имам допълнителни вече с преход към пневматика и електричество. Но фирма Випера беше така добра да финансира проекта модернизация на професионалното образование и подари един изключителен модул, пак съобразен, безопасен, с учебни цели, който пък е съчетанието пневматика и хидравлика. Тук какво можем да кажем, че можем да управляваме комбинирано между пневматика и електричество с този в едната посока. Други в другата посока. С комбинацията. Всичко това като сигнали, ако трябва да се автоматизира, пак казвам, което и да е производство, влиза в един програмируем контролер или PLC-та. По програма управлява автоматично тези задвижвания или така нататък. Много спокойно. Сега в момента сме в процес, в който избираме упражнения. Значи деца още тук не са работили. Въведохме в разширената професионална подготовка
предмет ли да го кажа или модул, тенденции в съвременното индустриално производство. През тези часове децата ще работят по стендовете, не конкретно да е електроника или пневматика. Това, което ви обяснявам, че трябва да е интегрирано, но и да е универсално, доколкото е възможно. Класическия вариант на електрозахранване и схемотехника електрическа е събрана в това. Ние викаме куфърчета. Това са комплекти, които могат да бъдат мобилни. Комплектите са така оптимално накичени с всичко, както аз казвам, като коледна елха е накичено. За всеки един момент можем да сменяме измерване или осцилоскоп, да включим, даже още не мога да му се нарадвам, че е толкова маничък. Старите осцилоскопи бяха доста големи и може да се направи това. Говорим за непрофесионална специфична подготовка, говорим за общи понятия в областта на електричеството, неизменно без него няма. Става, иначе това е другия модул, защото робототехника се изпитват сами, защото робота заменя човек, така че би трябвало и те да това е ръководството да гина и в електронен, разбира се. Ученика може да си качи ръководството, да си го чете тук или от. Софтуерът е на няколко езика направен. Това пропуснах да кажа, че чуждите езици по професия просто им подляхме вода, няма на какво да ги изпитват, защото могат да го чуят директно и изписано и с апарати. Това е така наречената сензорна технология. Ако няма сензори, които да улавят сигналите от външния свят, няма как да накараме устройството да ни замести. Знаете, че човешките възможности са доста ограничени от гледна точка на възприятие, в сравнение с техниката, макар че не съм технократ, да ми кажете, че превървам само изкуствен интелект. Тук са събрани най-различни видове сензори, които те виждат, когато са в реална работна среда. Някъде свети зеленко, някъде свети червенко, а някой гледа нещо. Тук са разбити индуктивни, капацитивни, оптични, технически няма да ви занимавам. И тук може да види дали сензора ще реагира на различни материали и от колко сантиметра ще реагира. Може ли това да се настрои? И защо го фаща с този сигнал, но ние не го виждаме. Цялата идея е кога ще го фане сензора. Ами когато светне лампа. Вече го е видял. Ако го дръпна, спира. Различни варианти на сензори. Интересно. Сензорната технология е описана и в платформата. Няма никакъв проблем. В реалните условия, тук се свързват сензорите, обикновено сигнала им е токов. Т.е. влизат пак в електрическа верига, за да може да се изкара после управляващ сигнал. Тук може да се наблюдава всъщност и как може да... Кога... Ето сега свети в момента зелено, което означава, че сензора работи, но нищо не се случва тук. Чак когато прехвърли сигнал, т.е. види това, което трябва да види, чак тогава ще светне тук. Но това е за учениците да наблюдават. Не се прави така в реално. На колко? И на 2 мм. Като се доближи. После в анимацията се вижда, но поставя се детайла, сензора следи там ли е детайла. Ако е там, казва да, продължава и нататък. И така. Мисля, че универсално също, най-малкото, знаете, че всички ползваме асансьори в бита и всичко това е свързано с управляващите сигнали. Тук има едно работно място, което уж ще изчезне, но пак опираме до него, защото в електрониката така, елементарните ремонтни дейности учим ги да работят с кит набори, но това вече е по-специфично за слабите токове, за малките токове, но пък на другите също ще се покаже как става да не пригадава какво е това. И какво ще стане, ако го пипна. Така че тук е за ръчен труд. Имат и още едни конструктори, които могат да сглобяват с електронни елементи.
съм извадила от старата лаборатория. Това е и накрая, разбира се, това, което към проекта всъщност препоръчаха и методически обясниха, това е един софтуер AutoSim, който ако някой от инженерите се сети, че нещо няма, да дойде да види, че има всичко. Тук се изчертават схеми във всички направления. През хидравлика, електроника, пневматика. И кое е положителното, че освен схемата има и така наречената симулация, т.е. може предварително да се види какво ще се случва в В случая това е схема, която е тук сега на стенда. Тук се събира графично. После се реализира с елементите там. Ако трябва да начертаем нещо друго, евентуално измислено, ето е библиотеката с елементи, където искаме, можем да отидем. Елементът е готов, показва и действието на елемента, изнасяме го отвън, почваме да подвързваме и той ни казва правилно ли сме го свързали или не. Има и логиката, всички видове двигатели, също мотори, какъвто искаме си избираме, дадено е графичното значение. И с това най-голямата ни цел е да провокираме интереса на учениците. Това, което също искаме да обезпечим е така нареченото признаване на компетентност или валидиране, защото виждате какво се случва, ще има преквалификации на много работници. Валидирането е нещо, което трябва да обезпечи и материална база, когато дойде човек възрастен или с друга специалност. Имали сме случаи с висше образование, пак техническо, но не съвпада по длъжностна характеристика. Трябва допълнително да валидираме, там валидирането става по стъпки. Смятам, че е изключително подходяща лабораторията и за това. Да кажем ли най-голямата мечта? Българския разум. Да си ходим между професионалните гимназии в региона. Защото аз лично не виждам смисъл да ида в Италия, да гледам тяхното производство, след като никога няма да го видя тук. И затова ние направихме връзка с дори по-маличките. Заради дуалното. Ако имат желание някои от учениците, чрез нашите групи да осигурим и работа в реална работна среда, но е най-хубаво ние да отидем, те да дойдат. Така че ние сме го заложили като идея и се надявам вече да работим заедно. Може да се реализира и ще е полезно за нашите си работници. Аз това казах и когато представихме иновацията. Значи тръгнахме от роботика, да, добиват представа как се прави робот, какво трябва и така нататък. Но там, където се работи с роботи, реално съществуващи, там квалификацията е много ниска. Те нищо не правят по робота, освен да го наблюдават. Нали? Тоест самото, как да кажа, конструиране на робота е вече инженерна част на това. И те, колежката знае, там с мехатрониките, къде може да има и какво да има, за да се стигне до робота. Докато на нашите им трябва това. И затова иновацията сега тръгва по посока на универсален модул производствен пневматик. С този проект иновации с госпожа Гергинова участвахме в конференция по смарт туризъм, където получихме специална награда, с което много се гордеем. Да, защото казах, ама вие наистина го работите. Да. До сега никой не е печелил такава награда в областта. Но горди сме с това, което постигаме. Ще направим едни пакети от проекти, които всяко дете, когато минава, си записва какво се е случило, слага си го в папка, а ние ще изготвим карта за напредъка. Значи днеска е минал и е създал ИТО на пневматиката. Към коя компетентност е това? На много места може да се разнесе. Той работи с графични означения, работи с схеми. Един път. Втори път работи с електрозадвижване.
Така. Отбелязвам и накрая всеки един ученик ще види какво е пропуснал. Може да го няма, когато е било това. Не съм направил това, не съм направил това. Като голямата цел е пак големите единици резултати от ученик, които за съжаление за всички специалности още ги няма. Да можем и след 10-ти клас да издаваме свидетелство за част от професията или за това, което детето е правило по факт. А не му е по учебен план, защото няма степен. Първите степени в нашите професии ги няма и излиза се едно завършил езикова гимназия 10-ти клас. Само, че са му вписани професионално, но свидетелство за квалификация няма. Благодарим за поканата за днешното събитие. От името на изпълнителните директори на Климатех Желязко Белев и Венцислав Степанов имаме поръчението да поздравиме екипа на професионалната гимназия с новата придобивка. Ние също се радваме, защото сме дългогодишен партньор на учебното заведение, особено в частта с практическото обучение по програмата на учебното заведение. С удоволствие посрещаме всяка година ученици, включително и по този проект. Идваха при нас, радваме им се. Те внасят едно такава младежка нотка в нашето предприятие и смятаме да продължиме това сътрудничество. И от името на ръководството на фирмата честитим придобивката и на добър път. Благодаря. Тази година производствената практика на 11 клас беше при тях директно в... Дори ги поощряваме материално учениците, защото наистина съвестно се изпълняват задълженията и за нас те са бъдещи наши работници и служители и се радваме, че така се инвестира в тяхната професионална подготовка. Ние с отворени врати очакваме нашите бъдещи работници и служители в завода. Има комисия по образование, младеж и спорт, която се занимава с проблемите в образованието. Но виждам неща, с които общината може да бъде в изключителна полза на училището. Може, сега това са само идеи и въобще нещо, което може да се направи, разбира се, ако бъдем гордо в същия състав, като управление на общината, знаете, в момента са избори и Водимов е кандидата за кмет, който пък, знаете, и вие сте получавали изключителната подкрепа от него. Промотирането на димитровградските училища и особено на такъв тип специфични умения, които се дават с възможност на децата да придобият на територията на Димитровград, имайки предвид, че ние сме една индустриална територия, не сме туризъм, не сме нещо друго, а индустрия. Това е създадено. Да, точно така, да. Това е създадено това. Заради Неохим, да. А в момента вече виждам един супер иновативен подход, че вие се ориентирате към новите, да казваме, работодатели в общината, които са свързани с леката промишленост. Да. Знайки чужди езици е чудесно, само че не знам с кой ще си говоря. Точно така, да. И какво? Езика... Нека да има език. Но езика, аз съм завършила английска гимназия. Езика е нищо само в себе си. Не искам да омаловажавам по професията честит празник на всички учители. Езика е плюс бонус за специалност. И ако имаш тясна специалност, било право, лекар, електроинженер или каквото и да е било, то е само в плюста. Вие давате специалността. Особено на деца, които искат и могат да останат в Димитровград. Ние имаме международно представени фирми. Климатех, PL Project, те работят само с чужбина. Така че това нещо е перфектно. Също учат чуж език и то чуж език по професията. По професията. Специфични термини, абсолютно всичко, което е свързано с професията. И това сме подготвили.